може да ми направиш една снимка? Много съм за тия неща. Споко бе, аз винаги излизам добре. Още. Искаш ли да ми станеш модел, а? Fashion session. Кифлите са се събрали. О, Бори, Скарай се. много ме кефиш така ядосана. От това, което чувам, ти си ги предизвикал. Знам, че да живееш без баща не е лесно и е нормално да търсиш мъжко внимание. Какво ти направиха? Помисли за майка си. Знаеш ли колко се притесна? Знам. Отилка и половина. Барби, отвори! Отвори, моля те! Това ли е внушката? Да. Искаш да тренираш? Защо? Мъжът със свине. Искаш да ги нарите всички. Има много идиоти. Само, че ние тук не се ритаме. Не, аз ще го... Няма ли да останеш с мен? Ще оправиш ли сама? Понякога ще падаш. Свиквай. Бойно изкуство. Много бой, никакво изкуство. Смени се. Ехо, жената воин. Няма да се даваш.